Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. В днешното ни издание ще ви предложим идея за зелева диета. Виждали ли сте дебел заек? По-скоро пухкав, но не и дебел. Това е защото си похапват много зеле. Макар и да звучи несериозно, истината е една. Зелето ни прави слаби. Това е абсолютната противоположност на калорична бомба. Изглежда като бомба, но съдържа минимално количество калории. Толкова малко, че може и да ги пропуснем. Смятано е за продукт с отрицателен енергиен баланс, защото организма изразходва повече калории за да го обработи, отколкото реално получава от него. Това обаче е добра новина не само за тези, които искат да отслабнат. Благодарение на полезните си вещества, зелето е храна за всички, с някои малки изключения. Не се препоръчва консумацията му от хора, които имат стомашни проблеми, защото се смилат трудно и по този начин натоварва стомашно-чревния тракт. Диабетиците също трябва да го избягват заради наличието на захари. Познати са повече от 100 вида зеле. Бяло, червено, брюкселско, китайско, савойско, броколи, карфиол и така нататък. В България най-разпространено и най-консумирано е така нареченото бяло зеле. То присъства на трапезата ни през цялата година и като прясно, и като кисело. С малкото си калории, зелето е полезно за хората с наднормено тегло. Но има още много причини то да е добра храна за диета и не е казано, че трябва да се обръщаме към него само когато сме на диета. Консумирайте го постоянно и то ще ви се отплати подобаващо. Зелето съдържа голямо количество витамин С, който се наблюдава предимно в прясното зеле. Ако не се консумира веднага, съдържанието на витамин С изчезва след един ден, а то е важен освен за имунитета и за забавянето на стареенето. Затова пък има други витамини в зелето, които се грижат за красотата на кожата и косата ни. Лист по лист, вие се снабдявате с чудесни витамини, като витамин К, А, Б, Е, ПП, малко познатият, но много полезен витамин У, който лекува увреждания на лигавицата. Освен витамини, зеленчука ще ви набави и калий, ензими, каротин, фолиева киселина, фосфор, минерални соли и още и още. Затова се ползва и с лечебна цел. При нервни проблеми, като превенция срещу рак, при заболявания на черния дроб и други. Голямото количество целулоза пък въздейства положително на перисталтиката на червата. Ако все още не сме ви убедили да захрупате зеле, за да сте здрави, нека се върнем към ролята му в борба с наднормените килограми. Както ви споделих в началото, той има малко калории, а ви помага да изгорите повече. Освен това, може да се яде когато и колкото си поискате. Засища бързо, защото запълва стомаха и ни помага да не усещаме глад. За жалост има един малко неприятен момент с подуването на корема, което яденето на зеле често причинява. Докато се смели, зелето е възможно да получите газове, но това се получава само ако не сте свикнали да консумирате и скоро организмът ви ще се пригоди. Съдържанието на витамин С в зелето допълнително ви помага да изгорите мазнините. Може да комбинирате зелето с различни храни. Той има добра поносимост с повечето от тях, което прави диетата ви малко по-разнообразна. Затова не се очудвайте, че повечето диети препоръчват консумацията на зеле. Но днес ще се спрем на специална зелева диета. Тази диета е подходяща за здрави хора, както повечето диети. Причината е, че поради малкия прием на калории, тя може да ви изтощи, ако не сте свикнали на подобно хранене и да намали физическата ви сила. Затова прегледайте се обстойно преди да я приложите и не си го позволявайте повече от веднъж на 3 месеца. Първия път пробвайте за по-малко време, за да видите дали ще ви понесе зеле и до какъв размер има ефекта му. Ако сте били вече на зелева диета, следващия път я приложете за 7 до 10 дни. По време на диетата не трябва да консумирате сол и трябва да увеличите приема на вода, дори и да не сте жадни. Може да хапвате зеле колкото желаете по време на основните хранения, а също така и между тях. Може да намерите диетата, която екипът на Полезни съвети ви препоръчва под видеото, тук долу. Радвам се, че бяхте с нас и спокойна вечер!